Здравейте хора, аз съм Евил Дей първа и днеска ще ви разведа из нашето място, където аз и още трима мои приятели се развиваме в един сървър. Това е нашият рез. Всеки от нас е построил къща. Сега ще започна първо с моята къща. Това е къщата ми. Въобще не съм я обзавел, защото не съм решил как. Това е вторият етаж. Това тук е табанското. Това е задната тераса, откъдето се вижда цялото ни място. Тук нататък рестът ни продължава доста напред, но още не сме решили какво ще има. Това тук е терасата отпред. Тук е една малка градинка, която реших да направя. Захарната тръстика е само за декор, защото много ми хареса. Тук има още една малка градинка. От тук е задният вход, където може да се излезе. Тук ни е конюшната с два коня, една крава и една кокошка. Това е къщата на един от моите приятели. На мен много ми допада. Има много красиво задно дворче. Тук има още една вече трета градинка. Айде бе. Ще се види. Това е най-голямата къща. Тук има още една къща, обаче тя май още не е обзаведена. То всъщност нито една от къщите не са обзаведени. Тези тикви редихме ги, че да знам, изглеждат някакво много готино. Това кошка. Това тук е езерце. Нашата беседка, която си направихме. Това ни е честрума, който ни е напълно завършен. Това тук ни е порталът. Това ни е едната част от двора. Всъщност ресът е наистина доста голям и се опитаме всяка част да направим да изглежда хубаво и всички тези неща сме ги постигнали, всичко това, което сме направили за около 5 дена, като играем всеки ден. Нататък продължава доста реса. Това тук трябваше да е нещо като барбекю, обаче не се получи. Така изглежда къщата ми отстрани. Отпред е с доста голяма ограда. Не знам, в началото аз започнах първи да играя и реших така да я направя. И най-голямата къща така изглежда отпред. Отвътре изобщо не е обзаведена и няма какво да ви показвам. И да, много яко име нашата резиденция. Това е отвън. Ще има още няколко клипа, в които довършваме нашия рейс и един последен клип, в който вече всичко е готово. Аз бях Евил, надявам се да ви е харесало.